Здравейте, скъпи приятели, с въпросите от нашата електронна поща. Спирам се на една тема, която повдига Данислав Михайлов, който така моли за коментар относно едно предложение. Затова всички пилоти в стартовата решетка да взимат точки, за да може така да се подреди по-добре класирането и при по-малките отбори. Ако пилотите станат 22, да бъдат всички с някакъв вид възможност да се подредят по-добре в класирането. Какви в крайна сметка са перспективите в тази посока? Дали изобщо се говори за смяна на системата за точкуване в Формула 1? За момента тази тема стои много в страни от вниманието на всички. Не мисля, че има някаква близка перспектива, в която да бъде разисквана. Според мен има логика в това, наистина по-голяма част от пилотите да взимат точки, за да може да се подлежат по-добре в шампионата. От тук насетне обаче трябва да започне вече изследването на начина, по който се взимат тези точки от всеки един подреден в класирането, защото победителят трябва задължително да взима доста повече точки от втория от третия, да има някаква по-голяма дистанция, защото ако подредим така, както предлага Данислав Михайлов пилотите, първия да взима 20 точки, втория 19, третия 18 и така нататък до 20-то място, няма да има тази желана от ФИА в годините разлика в премирането на пилота, който е спечелил в голямата битка за победата, защото при едно подобно подреждане на пилотите мотивацията да спечелиш става минимална тогава, когато си втори, защото разликата е само една точка. Ако ти се стремиш към спечелване на шампионата, за тебе в някаква степен тези неща ще са окей. В същото време има така в годините винаги една промяна на точковата система, тогава, когато се търси начин надпреварите да станат по-атрактивни. Знаете, че в момента се говори изключително много за това как Формула 1 да стане по-атрактивна, да бъдат изравнени силите, и едно изравняване на точките може да е стъпка в тази посока, може би в някаква по-далечна перспектива след 2021 година това да е един добър вариант, но ако се върнем много-много назад, нали, в годините, примерно в началото на Формула 1 победителя е взимал 8 точки, втория 6, 4 и така нататък, после 9, после 10 точки за победителя. Системата се промени тогава, когато пак имаше доминация, ако помните, на Ферари, на Шумахер и така нататък. Тъй, че точковата система, според мен, ще бъде един елемент от всички промени, които ще настъпят в формулата. Но за да стане победата по-ценна от гледна точка на шампионата, си мисля, че разликата по-скоро ще се увеличава, няма да се намалява. А иначе точки да получават всички пилоти на стартовата решетка, според мен е един абсолютно добър вариант, защото тогава ще можем да подреждаме по-прецизно пилотите, които тъй или иначе не са взели точки през шампионата. Ето сега, примерно в Бахрейн, Ериксон взе вече точки за Заубер и така нататък. Подреди се в класирането, но има една друга група пилоти, които още не са спечели нищо, чието резултати трябва да се вземат в края на годината на базата на постиженията в хода на самите състезания, на квалификацията, и една доста сложна система общо взето се използва. Така че има резон в едно подобно разсъждение. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.